моят интересен начин. Това е, бих казал, доста софистицирана атака, като втора версия на този така наречен черви. Първо имаме стартира началото си с type squatting. Това е вид атака, в която създаваме зловреден софтуер, примерно библиотека, NPM package, който наподобява името на легитимен такъв, но е зловреден. И един неподозиращ програмист, опитвайки се да инсталира този NPM package, съответно прави грешка на описването на името и инсталира зловредния такъв. Той се внедрява и компрометира преинстал процеса, като това означава, че когато ние се опитваме да рънваме npm install, например, първо се екзекутират няколко скрипта, които отварят backdoor в нашата система. Освен, че отварят backdoor, сканират цялата система, целият код за секрети допълнително и тези секрети после се използват в manual частта на самата атака, т.е. това е semi-automated, не е изцяло automated. В manual частта на тази атака забелязвам, че тук има между другото грешка в не user stolen tokens, по-скоро не също правилно. Откраднатите вече токени се използват ръчно да се влезе в акаунта на самия потребител, да се създадат допълнително зловредни пакети, които после да се разпространяват и по този начин се затваря един цикъл, в който за броени часове и за броени дни бяха компрометирани огромен брой организации. Над 487 организации бяха бричнати, над $50 милиона бяха изтекли в крипто. Виждаме, че таргетираните софтуер девелопери са на брой над 132 милиона, което е огромно число, и над 27 000 репозиторис бяха анализирани и като част от компрометираните. Как го знаем това? Интересен факт за Шайховата е, че той сничва себе си. Това е предвид, самият вирус създава ноут, в който едва ли не се хвали с това, че е ликнал вашата информация. И това доста лесно може да бъде проследено в интернет пространството. Накрая излиза, че 27 000 репозитори са били компрометирани. Като цяло, тези няколко слайди, които аз представих, имаха за цел да демонстрират заплахата, която е асиметрична и как с компрометиране на билд процеса, например, или софтуер девелопмент частта, на който да е компонент от lifecycle на веригата на доставка по време на създаването на кода, може да резултира в огромен брой компрометирани организации, акаунти и по този начин вместо да таргетираме една организация, да се мъчим 2-3 месеца да влезем в нея. Да, окей, social engineering на 100% успеваемост, но в in the end of the day се борим с изключително много защити. Нашите клиенти имат EDR, Next Generation Firewall, имат Security Operation Center с N на брой екипи хора, които наблюдават целият този процес. Какво и още не. Просто става все по-трудно и по-трудно и близко дори до невъзможно по стандартния начин, по който ние много често се учим. Това е задължително ние да го знаем като фундамент, но в играта с критична инфраструктура и големи предприятия, там вече нещата са малко next level и това не работи. И поради тази причина хакерите се изместват фокуса все повече и повече към именно Software Supply Chain Security, т.е. failure, така да се каже. Предавам щафетата на моя колега, който ще довърши и чрез мен. Благодаря. Добре. Чувам ли се? Добре, да. Така, сега в случая ще влезна малко в по-техническата част, от гледната точка на софтуер, разработване на софтуер, внедряване и така нататък. В случая, свързано с supply chain-а, много е важно да разберем как може да откриеме дали ние сме уязвими към такъв вид атака. Това са едни от основните начини, по които може да разберем дали сме уязвими спрямо OWASP, като част от тях са следните.
Първоначално, когато внедряваме софтуер или разработваме такъв, много често се случва, че не виждаме всички версии на целия софтуер, както и на компонентите, които използва, дали те са уязвими. Какво има предвид? Когато използваме библиотеки или най-различни софтуери, които те всъщност използват зад кулисите, други библиотеки или други компоненти на софтуер, те използват версии, които ние много често не виждаме. Това се нарича Transitive Dependencies. Когато нещо се случи, много често може да използват библиотеки и софтуер, който да е с открита уязвимост, което даже е публичен, много лесно може да се експлоатира, но ние не го виждаме много често това нещо. Също така, ако използваме софтуер, който вече е към End of Life, не се поддържа, няма нови апдейти. Други начини да го намерим е когато имаме липса на менеджмент на промени. В случая, когато разработваме софтуер, да кажем, ако в случая нямаме разработена менеджмент система, в която записваме всичките чейнджове, така наречения changelog, или не четем, не се сабскрайбваме към такива changelog-ове на компоненти, които използваме в нашия софтуер, може да останат тези уязвимости не детекнати от нас в компанията. Също така, много интересен пример е Excessive Permissions, в където DevOps, софтуер, програмисти, интегратори и така нататък, тези позиции имат повече права, отколкото трябва и могат да изтеглят софтуер или компоненти, или много често библиотеки от unreliable източници, които в случая може да имат компрометиран код вътре в тях, когато ги изтегляме. Също така не е окей да може един човек да има повече права като авторизация. Като пример, мога да дам един софтуер девелопер в компанията, не е окей да пише един софтуер, едно парче код и да може сам да си го засили до продукционна среда, без да има нито един човек, който да трябва задължително да го провери или да го погледне или да знае въобще, че това нещо е стигнало до продукционна среда. Delayed patching е също нещо, което доста за жалост компании го правят. Вместо да има непрекъснат процес, в който се проверяват уязвимостите на софтуера и на кода, който може да разработвате, вместо нон-стоп да се проверяват тези неща, уязвимости и да се интегрира или да се пачват версиите спрямо риск, много компании решават, че това ще го правят на месец или на 3 месечи и в този случай, когато се интродюсне някаква уязвимост, може следващите 3 месеца тя да си е напълно отворена и да е готова за експлоатация и никой да не знае и да се чака следващия патч сайкъл, така наречения, за да се направи това нещо. Също така, ако не се тества редовно за такива уязвимости, не се сканира редовно за такива уязвимости, визирам в случая CI/CD пайплайнове, и както и така, конфигурации и въобще CI/CD пайплайна да е по-незащитен, отколкото другата част на софтуера. Защото за много организации пайплайна е нещо, което не трябва да е толкова защитен, тя е изолирана среда, но не е така. Мога да дам много добър пример за това как може да се открият уязвимостите и в случая за blind spots мога да дам за тези Transitive Dependencies. Log4Shell, нещо, което може би много от вас са чували и знаят, е уязвимост на Log4j библиотеката, която, за тези от вас, които не знаят, Log4j е библиотека в Java разработването, която помага за логване за най-различни Java библиотеки или API-ове, които се пишат. Много често в компаниите Log4Shell не се ползва директно, ами много публични библиотеки я използват транзитивно. И в случай, когато вие вземете някаква библиотека, да кажем, примерно на Spring Boot, тази библиотека вие не виждате, че използвате реално, но тя е вътре в кода по този транзитив индиректен начин. И се разкрива, че в една от версиите има Zero Day, който в случай е Remote Code Execution. При което, да кажем сега, да ви дам вас като пример, разработвате една Java апликация, в случая решавате да използвате дадена версия, примерно Spring Boot, и вие имате тази уязвимост вътре и дори не знаете. Вие нямате никаква представа за това нещо. Аз
сканирам, проверявам, че реално вашия код има тази уязвимост вътре и използвам да вкарам код, който е зловреден в най-различни форми във вашия сайт, които може да са логин, може да са user agent и така нататък, най-различни места. Вкарвам най-обикновен стринг, добре, не най-обикновен, може да се види в какъв формат е. Вкарвам този стринг, вкарвам зловредния код и общо взето правя remote code execution. И вие нямате никаква представа защо и как се е случило това нещо и в случая се разбира, че е заради тази уязвимост, която вие дори не знаете, че ползвате тази библиотека. Този случай, Log4Shell, който е доста известен, е причината Sbon да се създаде, което е Software Bill of Materials. Това е нещото, което след тази атака се задължава от Enterprise компаниите да имат централизиран Sbon. Сега, това как да видим, да забележим дали ние сме уязвими към този вид атака. Сега, как според OWASP ние може да се защитим в тези казуси? Някои от начините, по които може да се защитим, са централизиран Sbon, както вече го обясних. Това е едно място, на което имаме целият софтуер, както библиотеки, версии и така нататък, които може да следим и да използваме за всеки нов софтуер, който използваме. Например, ако разработваме API-ове, всеки нов API може да използва този централизиран Sbon и ще е на версиите на библиотеките, които и са останалите API. Проследяване на по-ниско ниво на библиотеките е друг начин на защита, който вече обяснихме по същия начин, е проверяването на тези транзитив библиотеки. Дали случайно няма библиотека, която е на версия, която за нас не е окей. Да намалим атак сервиса. В случая тук много често означава, например, дори не е в софтуер, разработването на софтуера, там е много ясно, махането на компоненти, които не се използват, outdated code, много често се слагат библиотеки, които въобще не се ползват, но там се седи това dependency и може да не се махне никога. По същия начин в внедряването на софтуера използваме системи и third-party апликации, които дори въобще не ползваме от много време, те седят там и ни увеличават атак сервиса. Постоянно сканиране, автоматично сканиране за уязвимости тип CV-те, които вече са публично разкрити в зададени библиотеки, подпомагат много за разкриването на това дали ние използваме софтуер, който има уязвима версия. Ясно и съзнателно избиране на версия, а не просто това е latest, много ми харесва, въпреки че latest са доста често най-secure choice, но въпреки това, нали, ясно да знаем, ние отиваме тази версия с причина, както и когато пачваме софтуера, знаем на коя версия отиваме с причина, а не просто пачваме for the sake of it. И също така, много ясно, да е от защитени официални места да се тегли софтуер и библиотеки, а не от където и да е. Добър пример за това нещо е автоматизиран Sbon. Автоматизиран Sbon е нещо, което в последните години стана доста нашумяло и е доста ефективно. Това е, когато се разработва софтуер, да автоматично да генерираме този софтуер Bill of Materials. Всичките dependencies, които имаме към софтуера, автоматично да излезнат с техните transitive dependencies, като с версиите и всякакви уязвимости, които са known, да излизат в един файл. Това също важи и за софтуер, важи и за dependencies и за всичко останало, което ползваме. И е много удобно, защото първо за security тимовете е много лесно да видят всичките версии, всичките проблеми, които може да има вашия софтуер за секунди, а не за дни да трябва да минаваме през цялата инфраструктура и да гледаме какво се случва. Също така имаме пълна и ясна видимост към всичко, което е транзитив. Също така машини могат да го четат това нещо като код, защото той е един файл и могат да анализират дали тези версии са уязвими и не на последно място. Ако компанията трябва да има някои регулации, те много лесно може да се изкарат от документ и да е за доказателство за стейта на компанията спрямо този software supply chain атак, нали, че защитата е добра. Това е като цяло от нас, нали, и на nutshell какво е software supply chain и security и мога да дам щепетата на вас, ако имате въпроси към нас. Благодаря.
така любима и интересна тема при сърце. Така, сега ще посрещаме нашия лектор. Йонко, здрасти. Така, сега ще ни разкажа нещо интересно, не е това. Давай, ти си. Чуваме ли се всички? Добър вечер. Аз се казвам Йонко Йонков и имам около 4 години опит в сферата на киберсигурността. И темата, за която ще ви разкажа днес, е метрика в киберсигурността и ефективност срещу неефективно докладване. Реално това е тема, с която може всички да сте се сблъсквали или ще се сблъскате, независимо дали започвате кариерата си сега, дали сте в мениджмент, ръководство, дори в Red Team и Blue Team, докладите са неизбежни. Това са неща, които трябва да се представят и много често е моста между техническите хора и самия бизнес, за да могат да разберат те какво правят и дали получават стойност за това, което инвестират в самия екип. Нека започнем с това какво наричаме метрика. Метриката много често е нещо, което може да измерим обективно. Важно е също всички да разбират метриката, която се измерва. Какво искам да кажа с това? Качество, тя може да се използва и като стандарт за качество. Не е нужно тя да бъде единствено метрика като номинално число. Тя може да бъде стандартизирана, така че екипа да знае към какво ниво да се придържа. Не е средство за да се наказва по някакъв начин, но искаме да поддържаме една стойност, независимо кой от екипа работи. Ако става въпрос за сок, хората са на смяна, те все пак да придържат едно ниво на стандарт. Важно е също да може да се проследява във времето. Тенденцията е важна, да може да се вижда дали имаме някакъв прогрес с времето, дали се влошава, дали се подобрява, за да може да се каже дали са нужни повече ресурси или по-малко. И най-малко, и не на последно място, но не и по важност, да се прилагат действия. Действията от екипа са важни, за да може те да действат върху самата метрика и ако има нещо, което те не са видели или техен пропуск, те да могат да работят върху него. Затова метриката е важно да има и приложими действия зад него. Какво много често може да наблюдаваме? Това са повърхностни срещу стойностни или така наречените ефективни метрики. Какво са повърхностните метрики? Те много често се обличават с неща, които са много общо обективни, не ни дават реална стойност и малко се губи контекста при тях. Те изглеждат добре на хартия, пред мениджмънта също може много да ги впечатли, но на практика в един момент и в теста на времето те се провалят. Докато стойностните метрики, те повече наблягат върху това, което е важно, набляга се върху самия контекст на нещата и какво реално security екипа, техническите хора, какво трябва да се фокусират и помагат за приоритизация на рисковете. Как изглеждат повърхностните метрики? Те много често, както казах, те имат липса на контекст и нямат много последващи действия. За пример, имаме 5 милиона блокирани атаки. На този фон това изглежда страхотно число, човек си каже, ние имаме най-добрия security екип, те блокират, няма какво да ги спрем. Обаче реално, какви са тези атаки? На практика това фауло го прави автоматично и няма никаква реална намеса. И бизнеса казва си, че е добре, но реално не може да разбере каква е вашата стойност. Може би продукта прави цялото тежко, вдига цялата тежест, докато вие си почивате. Идеята тук е да се представи на база на тези блокирани атаки, да се изведе важното. Ако да кажем тези атаки, които са предотвратени, 3 от тях са били опит за пробив и от този пробив може да усъкати целият бизнес и да има загуби за стотици хиляди, това е нещо, което бизнесът може да разбере. Това може да се устойности и по този начин вие да от една страна да покажете, че мислите и имате така проактивност в самите числа, които показвате. И другия пример, който да кажем, са завършеното обучение. Имаме 99% завършено обучение, хората са си направили нещата, от кампания гледна точка ние сме супер спокойни. Обаче, какви действия са предприели хората? Дали Кати от счетоводството ще продължава да си цъка на спам имейлите, които са реално фишинги за 5% отстъпка? Не сме особено сигурни. Трябва да проследим действията, които са направени в последствие на тези обучения. Дали има нещо, което допълнително трябва да се направи също, дали тези обучения ще бъдат
подкрепени с фишинг кампании, които ние можем да видим какви действия най-често се правят от служителите в една организация. Нека минем към ефективните метрики. Те са насочени към действие, могат да се измерят във времето и много често екипа може реално да се проследява резултата. Нека вземем за скоростта на реакция. Това много често е метрика, която се използва, за да се измери времето на, да кажем, един висок екип, за колко време може да види една аларма, да я обработи и вече ако има някакви последващи стъпки или ако е външен сок, има разлика между това дали е вътрешен или външен, защото ако е вътрешен, тази метрика може да е малко по-либерална. Обаче ако е към клиент, това нещо може да е обвързано с SLA или както може да го има в договора и тези условия на договора, ако не са спазени за определено време, ще се наложат глоби, санкции или неустойки. Така че има малки разлики от естеството на бизнеса, но тази метрика е много лесно измерима и трябва с времето да може да се измерва адекватно. Самите хора да знаят как да реагират и какво се очаква от тях като реакция. Защото реакциите са едно от много зависи реакцията за самия бизнес. Ако е много бавна реакцията, ако е много тромово, тези неща могат да бъдат много ценни минути и съответно финансовите щети. Друга метрика, която също може да бъде обвързана е, аз тук съм използвал, малко съм я побългарил, фалшивите тревоги или false positive rate. Тя е малко две в една метрика. Тук виждаме младия сок аналист, той се е поизпотил от това тошни, който се случва. Може би ще му поболеят косите до 25 годишна възраст, но това, което искаме да измерим с това нещо, е да видим колко са ефикасни нашите рулове за засичане и самите неща, колко шум генерират, дали са оптимално направени и колко време те губят в това да си играят, да гонят призраци за фалшиви тревоги. Също нещо, което може да бъде в резултат на много фалшиви аларми или тревоги, то е alert fatigue. И те се свикват с това, че постоянно има шум, постоянно има фалшиви тревоги. Те губят това чувство за любопитство или много бързо стигат тавана, който е техният потенциал и вече търсят да се пренасочат. Така че това е нещо, което активно трябва и да се атакува не само и не толкова от менеджмента, но толкова от security екипа, за да могат тези неща да са в здравословна граница. Ако е клиент, те могат да си имат в договора, както казах, някои SLA, които тази метрика да гледат и вие трябва по договор да сте под тази метрика. Как може ние да валидираме дали една метрика е ефективна? Има някакви неща, които така може да си зададем, дали може да приложим ефективни действия, дали може да проследим нещата за прогрес. Както и дали нещата може да ги преведем в бизнес контекст. Да вземем тази метрика, която е на екрана, средно време за обработка на аларм. Какво може ние да приложим като действие в този случай? Може да установим какви са проблемите, ако реакцията е бавна, дали има нещо, което липсва като знание в някой от екипа или трябва нещо, което просто не е съвсем известно и трябва да се отработи. Вече ако като се установят тези неща, ние може да направим определени тестове, могат да се направят и като mock-up упражнения, за да се види реакцията и къде са основните проблеми, но е нещо, което активно може да се работи върху него и да се приоритизира. Тенденция във времето, ако вземем за пример, че имаме цел, която е 4 часа, ние искаме да видим с времето, да кажем на 3 месече, ще измерваме, ние сме започнали от тук, установяваме си базовата линия, че ни 4 часа, целта ни е 2 часа и половина. Ние вече като проследяваме във времето как вървим добре или зле, ние ще знаем, че нашите действия реално имат резултат от това нещо и дали има въздействие върху бизнеса. Вече тук как може да го преведем на един бизнес или на ръководството, казваме, че времето за реакция е бавно, от гледна точка, че има и много товари, обема от неща, които екипа също трябва да отработва. Много често се случва някои екипи да се занимават с много неща едновременно и това може да посочи към проблем, който в бъдеще ще могат да се отпуснат повече ресурси, допълнителен човек или бюджет, за да могат хората да се справят с този обем. И по този начин ние отговаряме на трите въпроса, как една метрика може да си я пречупим по начин, който да е ефективна. Естествено, тези три въпроса не са единството, може да ги ползвате като основа. Стигаме до това, защо са важни докладите. Докладите
първата точка, определение на бюджета, тема, която е доста разгорещена в момента. По този начин вие може да покажете какво може да имате като пропуски или неща, които се случват добре. Това помага и в кратък и ясен вид, защо те трябва да отпуснат повече бюджет или по-малко. Има лека ирония в това, че при сигурността, когато нещата вървят добре, бюджетът лека по лека се урязва, когато нещата са зле, бюджетът е до тавана. Но въпреки това, тази стигма лека по лека се изчиства и тези доклади, когато имате време с ръководство и с хора, които взимат решенията и определят бюджетите, много е важно вие в кратък и ясен формат да им кажете защо ви трябва тези ресурси, тези неща да бъдат подкрепени. Един вид се получава, вие продавате проблема, но вие трябва да го направите това нещо, за да може да се отпусне бюджет. Не е любимата част на техническите хора, но е важно, за да може да се движи екипа напред. Приоритизиране на риска. Това също е нещо, което ви дава визуална цел. Може да са 3, може да са 4, може да са 2, но ви дава реално къде да си насочите ресурсите. Тези неща винаги са променливи. Едно 3 месеца може да са едни приоритетите, друго 3 месеца може да са други, но с развитието и озряването на сигурността на един бизнес, по същия начин се развиват и метриките, така и екипа. Друго нещо, което е важно, е доверие в екипа. Като се работи с клиенти, е много приятно, когато те могат да ви имат доверие и могат да разчитат на вас. Това не е нещо, с което трябва да се злоупотребява. Те, ако виждат, че вие сте прозрачни с тях и им докладвате не само нещата, с които се справяте, но и нещата, в които ви куцат, те ще имат много повече доверие, ще вярват на това, което вие им предлагате като варианти и много повече ще се слушат във вас като професионалисти. Както и самия подбор на метриките, много често идват от експертите по киберсигурност, а не от самия клиент. Те могат да имат някои договорени неща от екипа за продажби, но това, което са обещали тези от екипа по продажби, не винаги е реално това, което може да се предостави като услуга. И на последно място са регулаторните съответствия. Това са неща, които много често са малко... много хора могат да ги намерят за досадни, но това, което трябва да се има предвид тук, че доклада за аудитори и за compliance няма да са същите като тези за вътрешно в екипа и нещата, които ще се действат. Много често при регулаторните доклади те са много широки като повърхност, но често не са много задълбочени. Те имат определени неща, които за тях са полезни, но там нататък вече на вътрешно ниво много повече се стимулира и технически екип, но да могат и да го отразят и към бизнеса, да получат нужните инструменти. Сега тук ще минем към ефективно срещу неефективно докладване. Ще ви помоля с вдигане на ръка да кажете визуално на пръв поглед кой от тези два доклада ви допада повече. Нека започнем на кой му допада повече от вашия ляво доклад. Така, а на кой му допада повече този от дясно. Добре, може би видяхме кои са менеджери и кои са... Така, тук има една уловка. Единият репорт той изглежда по-добре визуално, да, но информацията в него не е особено, тя е малко по-повърхностна. Имаме блокирани атаки, които са 15 милиона, имаме сканирани системи на 99%, едно усмихнато лице, менеджментът си казва, добре, нали, супер сме, нали, бюджетът си остава същия. Независимо какво, нали, да кажем добре сме. Но реално това е единственото нещо, което виждаме, докато другия репорт, той съдържа реална информация, но е направена в толкова нечетим вид. Имаме български, имаме английски, не знаем точно какво се случва и той човек не може да вземе решение на база на това нещо. Така че не е достатъчно един репорт да е само добре изглеждащ, той трябва да има и съдържание и същото време не може да бъде само с ефикасни данни, без да бъдат четими. Те, ако не са четими, няма кой да ви обърне внимание. Някой ще го види това нещо и веднага ще го затвори и ще каже, справяме ли се добре, ако справяме добре, палец нагоре и това е. Затова имаме една златна среда или, както обичаме да казваме, да намериш на хляба млекото. Тук имаме един доклад, който използва методологията на Светофар. Много често се използва
една много елементарна методология, която червеното е лошо, жълтото е средна работа и вече зеленото е всичко наред. И тук и показваме кои неща вървят добре. Имайте предвид, че това е за пример, може да са червени метрики. В случая сме избрали две зелени и една жълта. Имаме две, които сме в целта, по тях няма какво да се направи. Жълтата, вече сме написали, че имаме нещо, което е в прогрес. Чакаме да се обработи, планирали сме го. Има неща, които трябва да се довършат. Нас не ни е срама това нещо, осъзнаваме, че имаме някъде, където може да се подобрим и ще бутаме в тази посока. Другото нещо, което също сме направили в този доклад, сме си показали от 3 месеца как сме се развили. Реално имаме една проследимост за фалшивите тревоги. Ние сме започнали от 8%, където са били в червено, а целта е била 5%. Вече второто 3 месеца, малко сме се доближили към тази цел, но вече накрая, трето 3 месеца сме успели. Показали сме реално, че във времето сме се справили по-добре и сме стигнали до метрика, която е в здравословния лимит. Ако работим с клиентства, съответно няма да стигнем и до глоби. Тук искам да направя една вметка, че те метриките не са един вид бухалка за менеджерите и за това да използват върху security екипа. Това са неща, където са спомагателни и са метрики за измерване, но всички имат принос към това нещо. Менеджер на екипа или ръководството, което е, то трябва да може тези неща да ги разбере и като види, че нещо е жълто, да не се планира, а да просто да пита какво се случва в този момент и защо е така и какво има нужда екипа, за да тези неща да се избутат до края. Може би е просто въпрос на време, но в други ситуации може да е нужда на допълнителни ресурси. Така че от тази гледна точка бих искал да завърша също с това да, ако утре се окажете в позиция, където трябва да правите репорт или трябва да го докладвате пред ръководството, прегледайте всичките метрики, за които ще докладвате и подберете реално тези, които са ефективни, които смятате. Ако всички са ефективни, браво, но ако има такива, които мислят, че могат да се добавят и да надградят екипа, опитайте да видите дали ще има ефективен резултат. Благодаря за вниманието. Ако имате въпроси. Следния въпрос. Къде отчита ли се предела? Два варианта на предел може да имаме в тия мерки. Тоест, момента, в който това е най-доброто, което може да направим при този екип с тая натовареност и така нататък. И другия предел е, когато вече, да кажем, сме няма прозвучи добре, но примерно по-сигурни от това няма как да бъде. Тоест, тогава тия метрики ще застинат, няма да има развитие. И двата варианта. Въпросът ми е това, отчита ли се? И един така съвет, който бих дал към security екипите, обяснете на вашите менеджери, че дори 1 милиард атаки да блокирате една е достатъчно. Така, так. И затова трябва да се поддържа нивото. Да, съгласен съм. Благодаря за въпроса. Идеята е, че точно като се стигне това застиване на метриките, те да еволюират заедно с зрелостта на бизнеса. Може би те ще са основата и нещата, които трябва да се поддържат, но за да се поддържа екип остър, трябва допълнително метрики или неща, върху които да се работи. Защото нещата са много динамични, във всеки един момент има неща, върху които да се работи. Въпросът самите метрики, те първо да бъдат подкрепени за целта, която иска да бъде постигната и може би да има второстепенна, която ги подкрепа да се следи, че екипа не работи само в посока да стигне метриката, а реално да поддържа и качеството. Защото понякога се случва и обратния ефект, те работят за количество, но не и за качество. И това искаме да се избегне, за да може за да се избегне това нещо, трябва да метриките, нали, или ръководство, или човек, който реално разбира, да може да ги налага или дори да бъдат изговорени с екипа. Други въпроси? Ами добре, предавам съответата. Здравейте, отново съм аз. Първо, искам да благодаря на трите екипа, които имахме възможността да чуем до сега. Първо демо беше много интересно.
благодарим за което. След това много ми хареса Костадин лекцията и по-специално факт, че той е на много приятен език, нали, успя да го преразкаже, да го разкаже без твърде много чуждици, без твърде много комплексити. И на него искам да благодаря също, доста се беше постарал. Много благодаря за отделеното време се постарайте, наистина, значи много. Аз сега ще продължа с Last Top 10 и преди да започна да се представя накратко, аз казвам, тези хора, които не се познавам, Миглен се казвам, както вече изяснихме, се занимавам с киберсигурност много време. Близо много години, на 15, може да 20 ги закрилим, зависи какво броим. Работил съм в най-различни компании, Hewlett Packard в България, Payhawk, може би сте чували, там изградихме информационната сигурност, Amazon дълги години в чужбина и сега в момента ръководя киберсигурността в Евротръст, предполагам, че половината или повече от вас може да има това приложение на телефона си. Киберсигурността на мен и на колегите ми е страстна, предишните презентиращи, за което благодаря и се радвам, че има толкова много млади хора. Това, за което сега ще си поговорим, е Last Top 10 и преди да започна, аз имам много кратка адженда и тя е какво представлява този проект. Да си поговорим какво се е променило от първия релиз на проекта от 2003 година. Объркал съм една 0, какво се е променило и какво се случва сега през мен да има нов релиз на рисковете. Да си поговорим накратко какво е ново. Сега, преди да продължа напред, да питам, кой от вас не знае какво е ОЛАС? За първи път го чува, предполагам, че някои от вас са студенти и са чули за това нещо и са поканени от Юли и Иван, за което много благодаря. Няма странен отговор тук. Кой от вас не знае? Добре. Имаме някакво около 10%, които не знаят, супер, защото много нещо да ви кажа много. От останалите, които знаят какво е ОЛАС, предполагам, няма много хора, които не знаят какво представлява топ 10. Почти няма? Почти не се дигнаха ръце, аз мога да затваря във си хора. Нещо, ще го прегледаме набързо. Хубавото е, че втората ни лекция ми реши един от топ 10 рисковете, практически няма да разказвам за него. Добре, ще разкажа накратко какво представлява ОЛАС. Първо това е една неправителствена организация, фундация, която е основана в Щатите през 2001 година от security експерти като нас. Целта е много проста, разработват се проекти, анализи, инструменти, на които се базира изключително голяма част от инициативите в киберсигурността. Backbone на много голяма част от продуктите или имплементацията в нашия сектор е OWASP. И причината е, че е фундация над правителствена, над финансова, ако щете. По-известните неща са топ 10, не може да не. Ако сте в киберсигурността, няма как да не знаете какво представлява този проект. Има страшно много чит-шитове, проекти, чек-листове, зап-атак, прокситове и така нататък. Community driven, т.е. хора като нас и вас, бъдеще, надяваме се, разработват тези проекти, всеки може да се включи, те са в GitHub, може да отворите pull request, как се казва. И разбира се, има страшно много чаптери, както този София, който сме се създавали тук сега. И го е много просто да направим продуктите, които практически ние използваме, защото ние използваме всички тези неща, да ги направим малко по-safe, secure, чрез нашата работа и нашата експертиза. Топ 10 проекта представлява един списък на най-често срещаните рискове. Той е сравнително high level, той включва възможно най-много технологични аспекти. В миналото е започнал като Web Application, но практически почти всичко, което ползваме е Web Application по един или друг начин. И представлява, от името си е ясно, списък с 10 приоритета, които ние трябва да се фокусираме и той е, да го наречем, че е базовия минимум, които просто ни дава една яснота какво в момента е така сравнително актуално като рискове и като неща, които се експлоатират и ви дава препоръки, разбира се, както го предотвратим. Както ви казах, през далечната 2001 година основана на фундацията, през 2003 година се започва с този списък и той включва 10 неща, които по това време, преди повече от 20 години, са били доста простичък бил списъка, Denial of Service,
Инвалидиран input, buffer overflow, сами знаете, тези възпитанци, че някои от тези неща вече липсват в списъка. Причината е много проста. Първо, чисто концептуално, например, Denial of Service си е тип атака, а не по-скоро нещо, което ние сме директен контрол в дизайна на софтуера. До някъде сменен, това ще го следи. Инвалидираният input е преместен в други категории, като популярната ни днешно време е injection. Например, cross-site scripting, който виждаме тук и през инициализирането на този списък е бил в 4-то място. После различните видове injection са комбинирани в един единствен item. И през годините се така доста развило. Обикновено това, което се случва е чрез обновяването на технологиите и адаптирането на повечето компоненти, някои от рисковете са мърчвани или някои са елиминирани или са добавени нови. Сега живеем в ера, която всички от нас ползваме AI по един и друг начин, или ако не ползваме сме клиенти. Това създава нови неща, нови възможности и рискове. Всъщност, OWASP, като говорим за AI, OWASP има и специално за LLM топ-10 рискове, има за API, за mobile, просто има различни категории. Този списък, който сега ще разгледаме, е по-скоро генерален и отговаря за по-инклюзивен. През 2013, 2017, 2021, както виждаме много от нещата са се адаптирали, мърчвали. Аз ви споделих, че например cross-site scripting и code injection и други finding и рискове са мърчнати в общи названия, поради проста причина, че с модернизацията на технологиите се налага някои да отпадат. Например, XML External Entity се мържнато в други компоненти с Scripting Configuration. Същото се случва и сега през 2025 година. Ако трябва да обобщим какво се е променило в списъка и ние ще ги разгледаме един по един, 10 с един, който вече разгледате. На първо място остава Broken Access Control поради много причини, ще ги обсъдим. Много обаче от останалите топ 3 спадат надолу. И те се спадат в позицията, което означава, че не се променят като приоритет. Каква е обаче причината да спадат? Първо, как се събира информацията за тези файндинг, не е някаква форма на гадание, всичко е базирано на данни. Специалисти в компаниите, които повечето от нас работят, участват в тези групи, разбира се, допринасят с данни, международни агенции, които се занимават с киберинциденти, допринасят с данни и така се сформира информацията, се анализира, която е основа на пренареждането на този списък, не си представя, че е хвърляне на боб. И за да се пренаредят тези неща, правим анализ на последните 1, 2, 3 години, чисто от комьюнитито. Това, което обаче наблюдаваме като основни промени е, че мисконфигурациите са се качили на второ място. Моя прочит на данните е свързан с това, че ние използваме изключително много компоненти, изключително страничен софтуер, SaaS софтуер и много често го използвам по несигурен начин, просто го използваме out of the box. Той в крайна сметка софтуер спестява време и работа, но много често забравяме елементарните security практики за киберхигиена, така да кажа. И много често се случва, предполагам, че и вас се е случвало в миналото, примерно си купите, вече не се случва, тъй като по дефолт си идват рутери и други мрежова еквипмент си идва с по-силни пароли и credentials, но в миналото, примерно си купите TP-Link рутер или нещо подобно, най-вероятно идва с admin и ако използват вашия рутер, камера или нещо подобно и вие сте забравили да смените дефолт credentials или нещо друго се забравя да преконфигурирате, най-вероятно се случва да бъде компрометиран. Неизбежно, като ще сега живее. Може би това е една от причините, поради която се изкачва до второ място. Забелязваме, че на трето място, както колегите вече споделиха, vulnerable и outdated компонентите или в миналото този finding е наричан използване на vulnerable компоненти е обединено в Software Supply Chain Failures. Причината не е само dependency в application, а факт, че почти всичко, което правим в днешния софтуерен свят, има страшно много компоненти от други места, които използваме. Не говоря само за
package dependencies, в контейнерите, в cloud средите, навсякъде ние инсталираме нещо, на което депендваме от хора и организации, които са open source и ние не познаваме и съвсем естествено нали, се случват от време на време разни инциденти. Така че там разместването долу е ясно. Прави ни впечатление обаче, че се появява една изключително нова категория на 10-то място. Тя е наричам mishandling на exceptional conditions. Аз лично бих я превел на български като неуправление на поведението на софтуера в неочаквани... Няма превод, но аз ви представям така. Софтуера при различни интеракции се държи по разнообразен начин и ако при разработката не планираме за тези exceptions, за тези необичайни използване на софтуера, възможно е да попаднем в ситуация, в която се получи security уязвимост. Сега обаче в днешния свят, който живеем с Large Language Models и AI навсякъде, възможността от софтуера, тъй като интерфейсът от софтуера вече ни е промпт, глас и нещо друго, да се държи по необичайен начин, т.е. ние да сме изтествали всички възможни комбинации е невъзможно, просто защото не е повторяемо. Ако питате ChatGPT един същи въпрос в 10 различни таба, ще ви говори по най-вероятно 10 различни начина. Допускам, че това е една от причините да се появи този файнинг. Другото от причините е простия факт, че сме обличили комплексността на софтуера, да върнем време назад с 20 и повече години, ще забележим, че тогава софтуера интерфейсът към софтуера беше доста просто. Имаме дропдауни, имаме input полета, които са доста лимитирани, като сега софтуер се държи доста по-комплексно и може да бъде комбиниран, надграждан и така. И долу-горе останалата част от файндингите се запазва, като един от 10-тия предишен server-side request forgery е комбиниран в счупен access control. Има причини за това, аз смятам, че е доста правилно решение. Сега, аз ще опитам да бъда доста на български език и превеждам нещата и да бъда доста кратък и добре разбираем. Ако имате въпроси, разбира се, първо може да ме прекъсне, после в края може да ги обсъдим следно. Сега, какво представлява първият файнинг, който вече е в новия списък, Broken Access Control? В използването на софтуер най-вече е такъв тип клиент-сервер, това може да е всичко, web, мобилно приложение, API, нещо, което достъпваме отдалечено. Една от първите стъпки е ние да се идентифицираме кои сме. Под една или друга форма, било то с credential, потребител и парола, по-модерни методи на аутентикация, passkey и така нататък. След като ние се аутентикираме, предполагам сте ползвали най-различни държавни и не само сайтове, понякога се случва поради пропуски на базови security имплементации да достъпите нещо, което не бива да достъпите. И както е написано на първата точка, това е реално ние валетваме една от основните идеологии в киберсигурността, Zero Tolerance, Zero Trust, принципа на най-малко достъпи, ако дойде служител или в случая потребител на нашето приложение, би трябвало да има достъп само това, до което те трябва да достъпват. Обаче много често не се случва така, много често приложенията, които използваме, не е естествено абсолютно всичко, дали от човек не е естествено и по принцип. И се случва така, че да достъпим нещо, което не е планирано да се случва. Другата причина, поради която това се случва, е, че в модерната разработка на софтуер, предполагам тези от вас, които се занимават с софтуер, знаят, че вече има доста комплексно разделение, поради просто причина, че имаме много интерфейси към софтуера. Мобилно приложение, веб интерфейси, друг тип интерфейси, апи и така нататък. Много често не всичко води към едно централизирано API, това е програмен интерфейс, тези които не знаят. И много често се случва киберзащита да се случва на ниво интерфейс. Мисъл в веб приложението, в мобилното приложение, т.е. в фронт-енда, познали друга форма. И сега злонамерените редактори или хакери много често се случва да го байпасват това нещо. Не е много трудно да разглобим един вебсайт, да видим какви заявки прави към API-то и да планираме какво можем да направим извън това. Просто си представим, ако отворите браузъра, си натиснете 10 бутона и цъкнете на инспект, ще видите трафика. Това е най-елементарен начин. По-сложния изисква допълнителни инструменти и тулове като Word. И оттам може да видите
И много лесно може да си представите как може да се репродуцира комуникацията към бекенда и съответно нали, да достъпите, да речем, на мен ми се е случило да ползвам държавни общински услуги, пуснал съм жалба, моят документ е с ID 221415 и просто любопитен, защото съм любопитен човек, сменявам последната цифричка с една надолу. Много често, ако го направите това, ще се случи в особено такъв тип портали